Сега ще видим. Стоили са се тук. Мъжта. Един, двама, трима. И тук има четвърти. Четирма души, трима не стигат. Зада. Обгърнат. Трима едва почти се стигат, но не могат. Трябва да са трима дългуча. Круша. Здравейте, приятели. Казва се Христо. Малко по-нататък ще се разбере тази круша. Къде е, каква е? Не е случайно дърво, се вземе. Не е случайно дърво. И разбира се, това не е случайно дърво. Трябва по някакъв начин да бъде защитено. С много голяма вероятност това е най-старото крушево дърво в България. Обиколката на ствола на стъблото е 5 метра и 60 сантиметра. Върховете са се почупили. Това е било гигантско дърво преди години най-вероятно. Върховете са изпадали, са се изпочупили, но има достатъчно странични живи клони. Също има и нови върхове. Средата и поклоните изкарва доста добри опити за нов връх, които биха засенчили и биха спасили положението с короната. Така че на първо време доста оптимистично, доста жизнено. Круша, която е жив паметник. Жив паметник на силата и устоите на природата, на силата и устоите на плодните дървета, на земята. Желая на всички повече познаване на пребогатата ни природа и, разбира се, съзидателен и по възможност дълговечен, плододащ успех. Предайте на наследството своите достижения и продължете напред. Успех!